Това е прототип, който ние сме измислили и сега накратко да ви го представим. Когато отворим нашия слайд, ние виждаме най-отгоре логото. В случая ние сме измислили за Техническия университет София. След това ние виждаме Navigation Bar с 6 различни категории в случая. След това ние виждаме Slide Bar. В случая в момента ние сме сложили само 3 сайта, да добиете обща представа за какво става на въпрос. Тук ще се слага най-важната, най-актуалната информация. Ако решите да прочетете малко повече, вие може да щракнете на бутончето повече, ще бъдете препратени към друга страница, която може да ви разясни много повече за това, което се интересувате. След това сме сложили меню за вход. Вход за студенти, вход за преподаватели и вход за фирми. Сега накратко да ви разкажа за няколко от категориите горе. Първо да ви кажа за категорията фирми. В категорията фирми ще бъдат включени всички фирми, които предоставят своите материали за помощ на студенти и всички фирми, които искат да се свържат с младите и талантливи студенти. В категорията материали ние ще видим всички материали, които са качени от студентите или от преподавателите. Също така, ние ще може да виждаме и материали, които са качени от преподаватели на най-изявените студенти. Така, благодаря ви за вниманието. Това беше от нас.